Добро утро! Днес е петък, 18 юни и мисля да ви взема на парти с мен в парти Клуб Неон. Но преди това трябва малко да се събудим с Герито Никол с новата песен. Бутай, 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 пау! Това е Джена, това е Пела. Отивам да си правя кафе и се видим после. Тук ще ме даде пратката от Waikiki. За първи път се поръчвам по интернет от там. И сега с малко ще я отворим и ще видим дали ще ми станат нещата, които съм си поръчал. Джена вече проверява пратката. Бела и тя е тук. И с малко ще ви покажа нещата. И започваме първо след тези летни обувки. Изглеждат готини, мисля, че ще са удобни. Най-важното, че нямат връзки. И това означава, че мога направя да си го обувам без да връзвам. Продължаваме нататъка. Имаме тези гащи. И така. Дано само да ми станат. Малко големчки изглеждат. Но мисля, че се надявам, че ми станат. Имам още неща. Ето тази мега яка тениска, мисля, че ще ми стане любима. Бяло и черно. Също така и една изчистена синя тениска, тъй като обичам синия цвят. Ай, мисля, че ще ми стои добре. И с малко хора обличам и ще ви покажа как ми стоят и дали ми стават нещата. Тениска номер едно. Супер яка, много хареса хоша, която я видях в сайта. А това са гащите. И те ми станаха. Малко ще ви покажа и тениска номер 2. Ето е втората, всъщност тя не е нищо особено. Изчистена синя тениска, няма да сте я гащите. Но и тя е добре. Обувките и те ми станаха, аз ги пробвах. Като цяло съм доволен от покупката си в Waikiki. За първи път купих онлайн от там. По принцип винаги ходя до магазина, но май ще се пазарувам вече от интернет. Така. Пробвахме дрехите, трябва да отида да напазарувам, да хапна, кафето го изпихме и да ходим на работа. Ще ви взема с мен, както ви казах преди малко, така че, айде! Тръгнах за работа, обаче много вали. Аз нямам чадър, ама ще караме без чадър. На три, тръгваме. И ще се видим направо в клуба. Опа! Вече съм в клуба. Дойдох най-накрая. Навънка времето малко се поуспокои, спря да вали. И сега чакам моята колежка. И да дойдат и гостите. И да почваме. Значи, ако топчето не падне, реално проблем пада с път. И минавате така, тук. Заобикаляте насам. И това вече се счита за успешен топ. Разбрахте ли правилата на играта? Да. Разбраха ги. Не дей пипа с гара, че прилипа. Лепо! Към лепо!